Тук магазин имате ли? Нема. И откъде си купила тези сладки? От Лотоград. Някои искат да видят и какво е, като сме го копали. Има пръст ли е? Какво е? Пръст. Има като и парченцата, дето има по-твърдичко. Другото е пръст. Ровиме го, знаеш какво бавно за рове, той е като 5 метра. 4-5 метра. И той е по канал. Нека да като кой ще пръчица. Нека да по-широчко, зависи как ще излезне. И тогава го ровиме с лод, с тесли и събереме 4-5 човека идат да го изчистят единия ден. На втория ден ще събереме и ходаме и жени. Тогава те го изсипват и ние го попречистваме, ама не може да се чисти, защото сме колективно. И го делиме по кофички. Делиме го по кофички и много се разбираме, но обаче е това дето Фатмето. Те е отдаден интернетът и тогава ще да не работи и тогава като почне да се дразне и ще хората копаят по цял ден, не могат да изкарат по една ковичка, те ще да ги унесат твар, готово да е, защото е приказвала. Боже! И сега като ги не угодихме и те почне да приказва и тогава копаха целият ден и сутринта кметът вика, кой ще чува, вика тази вечер, вика мумиото да ми я не вземат. Пък тя е към, някой ще иде да вземе. Тия станаха двете, етървата и тя е в 6 часа и аз стана в 6 часа и чуем, ги ти приказват. Дай да знаем ние, че ще идат да не хапват. Като отидеха на копалище, изчистено на копалище по един твар. Едното 2 чувала и другото чувала. И тия почнат да се дразнат. И тега напада хората и стори цялото село, как да ти кажа, и на бой, даже и на бой го излита, защото аз го хванаме се и някой го взема да ми се обадат, а те дойде и само ги рука при нея. И нема думи. Как се пие това нещо? Сега ще ти кажа как се пие. Това е разбито. И това е разбито, но ние сме го направили на топчета. И сега едно топченце ще кладете в литър и половина вода. Литър и половина вода, вечерта ще го сложите и то до сутринта ще се разбие, защото има всеки повътре някакви топченцата, може да има всеки някакви сурки, ето. Чистиме го, с очила съм, пострам го на вестници, като има слънце. Ама сега това топче може да е или сивичко, или някой има беличко. Ето. И чистиме, пак си остава. Ама в студена вода ли? В хладка вода. Нито в студена, нито в топла. И това не се разваля. И тогава ще го сложите само топченце вечерта и то до сутринта ще се разбие. И ще го разбъркате и ще го прицедате. А това топченце, като почнете да отседите, ще го отседите един път, ще си турните водата. 2 пъти, защото то си пуска черничко и калцово има. И на третият път пак ще видите, ако има, пак ще го цедите, когато се почне да се пие, няма начин да се не прицежда. Кущите през цензур, кущите и през цидак, масие, там желанието. Ама после ага се поизмие, няма тогава, то само оти под земята, има като шушчици, се никога нещо. Има и по някакво каменче, то нали? Няма как. Да. И тогава, като го почвате да опиете, това топченце трябва да ви скара до 7-8 дни. Има някакви помънички, има някакви всякакви, нали? Кой както си желая. Това ще ви скара 8 дни, може 9, като накрая почва да става сивичко. И тогава приклича се. Като вземете от тая водичка, ще сипите в другото топче и това, като го на дъното, като стане, няма да го фърляте. На плочка на нещо ще си го турните и дето има някакви си червени нещо, ще ги варите по обаче. Тук повътре си има си топченцата черенки, не могат да се разбият, ще си ги взимате, защото виж, това има калцове. Няма да го върнете. Ще го причупите и ще си го сложите. Не в момента да се пие, но обаче не на ложащо някой път може да си пробвате. Разбрахте ли? И за привръзка. За вчупено най. За трит най. Абе за много калто, много. За ръката трябва да се размажиш. Да. И така това, ще го размажиш, ще го торниш. И себе де дойде да имат момченца вчупен крак. И така ми казвам, от имели гипса, виж, това топче може да си го вмахнеш и ако няма да го фърляш, ще го туриш, деца пие вода. Виж, ще го пробвате, защото като се привърте, не като мърднеш, като да го ни буде. И не ще го размажете като тесто,
ще го мачкате, ще го размажете и ще го привързете. Вечерта ще го привързете, но обаче пръс е. Той да капе на чершав, никога пак. Няма, неко по-стар ще служи. С кълта трябва сама, пък той са запиени, са разтваряне. Ако трябва да мажете. Да, бе, замазането, кучката не. Аз ви само предлагам и да ви кажем, че така сме направили, замазане и казане не хора. Викам, теното момче е вчупено и така викам, пък от казанлък. Много хора идват, вземали се тия, даже са идвали преди 3-4 години. И се употребявали и много ми се обадат, даже дойде два, дойде и така се направихме мобито, слукаме нещо си като никуваме и обаждаме се. За нова година ще ми се обаде да ми честити новата година. И има хора, викам, Савдичка, Савделина се казва. Савдичка, много ти благодаряват и те като дойде, тега поръчват ги. Вика, и даже 100 топчета. В кисийки с бележка, в кисийки с бележка. И така е работата. Сега вие по колкото искате, ако ви ни досолстват тези топчета, от тези ще ви дам. Те ви са сухи, пък да са влаженките. Едно топче за около 9 дена, те ли? Да. То се прави 10 дена, 10 почива. Не, 10. Как? 10 дена, 18, едното топче, като се направи 15 дена или 20, и сега се почива по 5 дена. 5 дена почивка. И ще се чувствате долу-горе, ще се чувствате и за привръзката. И тогава трябва да използвате поне 1 месец или 2. То не може с един пък. Да. Има някакви си вземат, там зависи. Може хората да нямат и парички. То всеко е... Топките на каква цена са? На 8. На 8 цена са. Не забори да ви вземам кисийки. Колко? Колкото си искате. Вижте, ще ви дам замазане от десва. И... Вижте, вие си имате желание. Колкото си искате, толкова ще си вземете. Пък от това ще ви дам по-бързо замазането, още вечерта да се замажете. Пък ако нямам топки, да направим от тук, тогава тия се слагат на сенка, да изсъхнат малко, да не се мухлят. Пък себе изсъхналите, ако ще 10-20 години да седат, нищо ми няма. Нито се склават в хладилник, нито нищо. На сухо място, на тъмно и сухо. На тъмничко в някакво кашойчите, например, или в някаква, да я не в найлонена кисия, защото найлонната кисия, нали? Ами, ако не можем да дойдем пак, можеш ли да ни изпратиш? Може. Ще ни дадеш телефонът, намирам начин, защото тия тук наши хора идват с коли и идват в рейсет и ние като пратим от дето, като ние, нали, тук по някакво време ходят на Златоград, по някакво не. И тогава телефонът взимат адресът, улицата, твати, свати. И тогава, като се обадат и от Златоград по Екомът, Ами се обадя тук от нашата селя, тук към Чирково нататък, може да сте чували. И тогава викам, ние нямаме улица в Шамика, ще ми ги там да ми ги подарят. Както си желаете, то си са. Хайде, по колко... Ти сама ли си тук? Сама ли живееш ли? Не, съм сама, има и друг. Добре. Има синче, има момче. Добре. Не помага ли той? Не помага за пиене. За какво друго помага? За всичко. Има над 70, близо 80 калцове. За раково заболяване помага. За емеруди помага. За кости. За много работи помага. Много хора се чувстват. За, как да ти кажа? На диабетици? За апетит. И за него помага и за висококръвно ще пробвате. Те ли? Някаква бабичка. Добре. Да опитате, ама. И я имам висококръвна, като се притисна за нещо, дигам го. Иначе помага. За колко се ми помага. Хайде, да идем да вземем кисийки. Чакайте, да ви дойдем. Бръйте си да ни забъркат. Аз искам 5 от тия изсъхнали. Ти има ли? Има? Да. Не, дай ми 4. Замазане. Едно замазане. Аз искам 3 от тук и 2 от там. Помните си, вие си сметайте. 5 по 8, нали? Да. 40. Да помните си. Да закръглим там, да. Да, ако има пак някой път за вращане, тук съм си близко, може да си ви върнам. Няма проблем. И ти искаш от тут 3? Да, и от там 2. Добре.
Както си желаете, за това съм донела. Някои пак искат да видят пръста и да вземат от една въпрос. От една въпрос искат да се вземат суха, да се я причистят. Зависи. А после как го пием? Като го направим в 1,5 литър вода, Ще колко пийте пием на ден? колкото искате. Зависи. Организът ми какво. А чисто ли го пием или го смесваме във вода? Не. От чисто от тук ще си разбиете и ще си пиете. А там по смисъл по половин чаша, по една чаша долу-горе. Както искате. Кафейна чашка ще пробвате, ако искате чаша да се пие. Ако ви организъмът желае, може 5 пъти на ден да си пиете. То на вкус как е? Има ли вкус? Имам, на нищо Горчи няма. ли? Не горчи, само малко първо, като вие си малко напръскат пиниш, иначе много е добре. За Паркинсон помага ли? За колко? Паркинсон. Аз съм и сета си за някаква болест. Не съм чувала майчино. По-добре. Да, аз съм не разбираме всичко. Гайдме по болницата, всякакви се разбираме. Има от мъж беше болен, от астма накържило навсякъде. А може ли хем да го пием и хем да се мажем? Може. Помага още повече. Да, а на вчупено пак и на трит. Абе на много, как да ти кажа, на колко е тук. Един ден дойде на Леличка, вика от Кърджали ме прати, вика лекарът. От лекарът ме от Кърджали прати, че чакай да ни загубам паричките, а ги мушнам вече. Къде? Панталона май или къде ги? Не, я ги мушнам джобчето, да ми го дуй на ветерът. Ето го, гледайте, виж, 3 литри шикова, да ми върна. Още една турбичка, Да, добре. Ето, заповядай. Добре, хайде. Жива и здрава да си. Хайде, вземте ми номер. Напишете. Слушам. Първо, 0. Да. 0, 2 осмици, Да. 6, Да. 5, 1, 2, 3, 4. Че ти много лесен номер Много, имаш. я зато и го помня. Специален. Я го бъркаше. Севдалина, нали? Севдалина. Хайде, мумиото кушва. И от Хасково да идвате. От Дега. Не, сега сме на почивка за Златоград, иначе от Бургас и от Русе. Сега сте за празник. Да. Ето и момче. Той знае за тебе. Да, той надокара. Той Даже надокара до тук. малко се оплашихме, че няма път. Това е Ама... Златоград. Не, от Русе идва. Той беше Ама чувал за има тях. го боли. И каза, като дойдем до Златоград, че дойдем до Кушва. Да, той е близко, мачино, тие сте далече. То да пътувате да няма начин. Пък нека да седи, то ни се разбала, нищо. Се налага всичко на човек. Нека Дано нека смет. Какво да правиш? Няма човек да нема мъка, да нема, дано нема. Да сме живи, да сме здрави. Айде, да посрещне здраво новата година. И за вас. Мерси. Как да речем ви за Коледа. Честита ли, добро ли, всякак. Хайде. Всичко добро. Хайде, живи и здрави. Всичко добро и на вас.